Аз съм усмивката. И уважение. И приятелство. И мода. И семейство. И история. И майсторство. Вкус. И настроение. Разбира се, любов. Нямам реплика и съм на заден план. И семейство. И история. Това е стоп. Стоп. Кажем на хората, че ние всъщност създара сме в Хепи, не защото сме на работа, защото ние сме щастливи и обичаме Хепи от 30 години. Аз трудно. Ти не ли? Ти сигурно с над 30 години имаш. Да бе, ти си още тя млада. Аз да, 30 от ден първи. Аз от 22. Нали? 2, 1, начало! Секунда. Здравейте! Малко закъснях за нашата среща. Съжалявам. Обаче който закъснява плаща, знаете. Така че... Айде сервитьор, моля! Благодаря ви. Режисьор също може. Може да говориш каквото искаш, само като дойде камера тук мотнете. Иначе през другото време просто ти... Точно тук няма да бъде. Тази сянка от очичките, смикчките, много красива, просто ми любима. Това е рапъра Боро Първи, ти познаваш ли? Снимахте. Дарин? Да. Оле, Боро, много е сладък. Дарко. Сигурно прилича на майка си, защото... Боро първи, а бебето да е Боро втори. Добре. Здравейте, статисти. Стени ще трескаме фана, брат. Значи искам пак да я режеш касапската. Дета панарски. Дами и господа, часа е 12, а ние вече спим. Добър вечер или добро утро. Не съм много сигурна. Отзад се движете. Ако искате, каквото си справете, само искам да виждам ръце, крака в движение. Ай, хайде. И ще го дават по националната телевизия. Един масаж. За плексита. Хайде. Че съм на танци в 4. Това е ресторант. Аз съм си аз. Да. Това е лошото или хубавото. Аз нямам реплика и съм на заден план. Аз съм спецмасовка днес. Скъпо платена спецмасовка. Благодаря за което. Ресторант е ресторант. Но и усмивка. Усмивката! После ще го гледам и ще умирам от кринч. No pumper up, you get the pumper up. Sensual, melodita. Още няма осветление, така че. Водка, Това е с алкохол, баба. Да е много направена, но да не си личи. Може да е жестоко направена. Аз ще викна сервитьор. Ще няма, така че да. Оп! Добре. Дзак.
Колкото може по-чувства. Да. Ще е много яко. Чувства. Имаш губата, както ви. Я пак да видя сега. Ето, гледай се. Тук го взимаме. Бум! Чете с фондите. И я се погледнах малко. Еми, наши ни пустите с една секунда повече. Не може, бе. Просто е какво да обера, разбираш, то... Ми ще махнеш глупостите на други хора. Пусти телефона! Обърни внимание малко на едната Дара. Другата ти Дара, твоята любима. Майко, ела да набиеш детето и да му спреш телефона. Сега баба ти ще пребие. Само тебе те биех, мамо, като мама. Бие нея. Между другото, баба ти много ме биеше, а тебе въобще не те е била досега. Еми, преди че аз до 9 годишна възраст бях ял пепелници, точилки, кола. Прекаляваш вече. Биеше ме жестоко. Шегувам се. И ме затваряше в банята на бобени зърна и аз си пеех върху теб. И си свири. Въобще не му мига окото. И после вика, ти ме травмира. Да, снимат ни как си говорим. Това е камера. Да. Може ли нещо за рапване? Марийски, то че Виж както си викаме цял живот, да си боднем в хепи. Да си боднем в хепи. Как ще се басаш? Ами аз съм на работа, трябва... Миленки, а той храничко като види. Чакай бе, това е кетеринг. пусна ли си тези неща? Може би. Давам ти. Благодаря. Давам ти да виж съм добър човек. Давам ти. Намира това. Ти му еш пръст, то ти отхапе ръката. Да, ядах ти, твоето суши ти ядах. Кажи на майка ти. Да, остави ми сушито си, аз да го ям. Последите на сошчето за френската рибка. Но малко да видя как работи тук. Ето го и майстор. Защото дъщеря ми не иска да ги яде иначе без сошчето. Не. Тези, които са като зехтин, това зехтин и нещо, дето към френската върват. Нищо, това ще го ям аз. Това много хубаво също. И слушай поръчах. Вкусно. Вкусно. Нищо не ми дадат. Нашо изяде реки. Кое е тази? Това салата ли е? Да. Не. Не. Точно. Аз не виждам кой е. Това ли е камерата? Не, ще стане супер, ще виж. Още трички само, правим и край. Ти нямаш сърце. Това е топ. Стоп! Това го имаме. История. Ще ми се напука грима. Незабележим съм в кадър. Цветовете са монохромни, обрани. Много близо. Ти защо ме снимаш цяла вечер? Почва вали, значи не излагаха този път синоптици. Не, ще бъде много лошо времето. Капна ми. Ти си готова? Да. Браво, я се усмихни. Браво. Готова съм винаги аз. Не се казвам Кадиева. Браво! Супер! Хайде още и веднага! Най-накрая. Бон апети. За награда. Много добре. Те са с ръка, може само е така. Това с дигането на бразичката. Има там главата да е. Да. Идеално става! Едно време Сашо Кадиев ги играеше тия неща. Това е масата гробищен живот и здраве. Да сме... Сега може да си взема моля радиостанцията и да те направим на цивилен от живия живот и ще се видим другия месец на кадъра. Ще се видим пак.